Една изключително вкусна гозба ще покажа днес. Крем-супа от червена леща с пиперени кротончета. Здравейте, добре дошли в нашата кухня. Лещата се счита за един от онези продукти чудеса, които са и здравословни, доставят ни пълноценни белтъчини, протеини и много други полезни съставки. Особено червената леща е по-деликатна и не е толкова трудна за храносмилателната система. Така, ще ни трябва също така морков. 2 моркова, ще ги нарежа на купчета, даже не трябваше да губя времето да режа лука толкова наситно, защото в крайна сметка крем-супата винаги се пасира. Тези зеленчуци ги слагаме в сгорещения зехтин и след 2-3 минути ще добавим лещата и обърнете внимание един картоф. Слагаме картофа, за да оплътним по-добре нашата супа и понеже ще е постна, няма нужда да слагаме масло, а също така и сметана. Даже във френската кухня всяка крем-супа или почти всяка си има свое име. Например, от карфиол е крем дюбари. А например в някои латиноамерикански страни, да не кажа почти всички, лещата я заливат с вода, както правим в нашата кухня с фасула обаче, и оставят да набъбне за няколко часа и едва тогава я готвят. При нас това не е така, но е хубаво да измием добре всяка леща, без значение дали е червена, зелена, черна. Между другото, черната леща я наричат и още белуга, тъй като се прави някаква асоциация с, може би, най-скъпи или един от най-скъпите видове черен хайвер. Така, време е за лещата и заливаме 200-250 грама леща. Това ще стигне за 6 порции супа с приблизително 2 литра вода. По време на варенето голяма част от водата ще се изпари и след като имаме някаква запръшка, водата трябва да е гореща. Сол по-късно. Сега оставяме за 20 минути всичко това да се свари. Червената леща е с високо съдържание на протеини и желязо и осигурява 40% от необходимата ни дневна доза. Подходяща е за тези от вас, които спазват диети, както и за хора, които изграждат мускулна маса. 7 грама червена леща съдържа препоръчителния дневен прием на растителни фибри. Тя помага и за стабилизиране нивото на кръвната захар. В червената леща се съдържат антиоксиданти, подобни на тези в чая и червеното вино. Препоръчва се и за бременни. Според някои изследвания, редовната консумация на червена леща понижава риска от рак на гърдата и сърдечни болести. И понеже е крем-супа, па макар и от леща, ще направим едни кротончета, които са от хляб естествено. Затова загрявам олио и в него слагам хляб на умерена температура, запържвам докато се зачерви. Повече от 10 минути отнема и осоляваме. Даже може в началото да се сложи мъничко солчица в олиото, за да облееме добре всяко хлебче. Така, те са готови. Хубавото при кротончетата е, че може да се подправят с лют пипер, накрая могат да се поръсят с червен пипер. Щом може, ще го направя и аз. Ето така. За да полепне, докато още е топла мазнината. И имаме кротончета паприка. На този етап някакъв много впечатляващ аромат от супата не може да усетим. Съвсем нормално, имаме само чесън, картоф, морков. Обаче, когато сложим подправката, нещата се променят. А в нея имаме и домат, и червена чушка. Още маличко ще сложа. Имаме също целина. Много неща има. Много. Обаче, те подсилват вкуса. Оставяме да поври заедно с споменатия вече джоджен. Даже не е нужно да го режа. Накъсвам ги, за да поври джоджена. 5 минути трябва. След като сложим подправката и ще добавя магданос. Същото количество. Трябва да използваме много от зелените подправки, които са в изобилие и през пролетта, и през лятото, стига да си ги гледаме, ако не, ще си ги купуваме. Ето така слагам по-наедро, хем да не се загуби аромата от това, че ще се варят няколко минути, защото по правило зелените подправки се слагат като махнем тенджерата от котлона, но в случая е малко по-различен. Кротончетата са готови, след малко ще прехвърля супата в блендера, макар и солена, за подправката. На предвид не е нужно е да сложа още мъничко сол, за да мога добре да наглася нещата. Лимоновия сок се слага накрая, след като пасирам.
Убеден съм, че някои от вас са заинтригувани от домашната зеленчукова подправка, която дава уникален вкус на всички гозби и супи, разбира се. И за това след малко ще направя едно кратко клипче, а финалният штрих за тази невероятна супа е запържването за кратко на червен пипер в олио. Вижте защо. Ето тази струйка олио с червен пипер е наистина изключително важна за нашата супа. Много малко трябва, за да се постигне много голям ефект в една семпла супа като тази. На здраве и до нови срещи! Довиждане! Необходимите продукти за 6 порции. 200-250 грама червена леща, една глава крумит лук, 2 моркова, 1 картоф, една супена лъжица домашна зеленчукова подправка или едно купче зеленчуков бульон, 10 клонки пресен джоджен, 10 клонки пресен магданоз, 3-4 супени лъжици зехтин. А за крутончетата: 3 филии стар хляб, половин чайна лъжичка сол, половин до 1 чайна лъжичка червен пипер, 2 супени лъжици олио. И за запръшката: чайна лъжичка червен пипер и 1-2 супени лъжици олио. Начин на приготвяне: режем лука и морковите на купчета и ги задушаваме на бавен огън за 2-3 минути в сгорещения зехтин. След това добавяме измита със студена вода леща и нарязан картоф. Наливаме 2 литра вряла вода и варим под капак 20 минути. Режем филиите хляб на еднакви по големина малки купчета. Запържваме ги в олио, като леко посоляваме и накрая поръсваме с червения пипер, но не на котлона. След като времето за варене изтече, добавяме зеленчуковата подправка, поръсваме с пресните подправки и посоляваме. Варим за кратко под капак и тогава прехвърляме супата в блендер. Пасираме и сервираме в дълбока чиния. Запържваме червения пипер в малко тиганче с горещено олио и поливаме върху супата за декорация и повече вкус. А отгоре слагаме крутончета и подправяме с магданоз и резенче лимон. А сега може да видите това, което обещах. Приготвянето на вкусна домашна зеленчукова подправка с натурални продукти. Половин килограм червени чушки, половин килограм зелени чушки, 1 кг моркови, 1 кг крумит лук, 1 кг домати, 5-6 тръка целина, глава целина, 2 китки магданоз и 1 кг сол. И да видим сега приготвянето. Нарязвам зеленчуците на по-едри парчета и ги слагам в кухненски робот. Меля на дребно. Може и с машинка за мелене на месо. Крумит лук, целина, магданоз, всичко това се слага в по-голям съд и на пластове се смесва с солта. Накрая добавям и доматите. Тази подправка се слага в буркан и тя не се стерилизира. И цяла зима можем да придадем невероятен аромат на всяко домашно ястие. И така, нашата подправка е готова. Искам да отбележа, че в ястието се слагат 1 до 2 супени лъжици. Не се добавя сол допълнително, защото това предполага, че достатъчно ще осоли всяко ястие. Говоря за гозба за 4-5 порции. Защо 1-2 супени лъжици? Примерно, ако готвим картофено яхния, там определено повече сол се слага, отколкото при някои други ястия. Така че при всички положения първо подправяте с домашната подправка и накрая, ако е нужно, ще сложите сол.